Ето ни във втората част на преданието Извън шаблона. Комисар Тенев ни е на гости и от първата част остана въпроса, че градовете се разрастват, градостройствените планове според мен не са адекватни, презастрояват се градовете и дали КАТ си иска мнението на КАТ, когато се строи нова сграда, когато се изгражда нов комплекс или когато се разширява път. На времето си искаш. Забелязвам в последните, може би, 7-8 години, че, както казват по нашия край, София стана половин България. Половината България се пресели в София да живее. От 1 милион и 900 хиляди население, сега са 1,5 милиона, може би и над 2 милиона вече в София. Изключително натоварено стана движението. Булеварите отесняха, грубо казано. Уличките са по-малки. Има строителство, където преди години имаше поляни и какво ли не още студентски град, знаете, отгоре над Младост, какво нещо беше. Сега вече стигнаха почти до Южната тангента и Южната дъга. Там вече се строи. Строителството е много голямо. Разбира се, че се иска разрешението на КАТ, за да се построи определена сграда. И мога да ви кажа, че стана трудно вече и паркирането на всякъде, тъй като не всички сгради са пригодени да имат и подземни гаражи или гаражи отпред, където да хората да могат да се паркират. Тогава, извинявайте, че нямам време, че ви прекъсвам, но искам много неща да ви питам. Тогава защо в България не правим като в някои страни, преди човек да си купи кола или да има някакви права на тази общинска собственост, където хората си държат автомобилите? Защо не се вземе примера на Франция? Аз съм виждал във Франция как го пяват неправилно спрели автомобили. Един полицай застава до автомобила, друг го снима с дата, час и това, и това в електронното досие е глоба и никой не спира неправилно. Между другото, това е умна идея, да се, вместо да снимат знака, където е паркиран автомобила, и не само знака, да снимат и полицай, който е до автомобила, да се докаже, че наистина този полицай е до този автомобил и този автомобил не е паркиран правилно. Но идея, която може да се предложи в нашите условия, защото не е проблем. В София, например, е на общинска полиция, които, когато вдигат с паяк автомобилите, те снимат мястото, където е автомобила паркиран неправилно и където е спрял неправилно. Нищо не пречи един полицай да се снима до автомобила. Какво? Ние сме публични хора. Плюс това униформената полиция виждат всички. Полицай е един на пътя, покрай него минават на ден стотици хиляди водачи на автомобили, които управляват автомобилите си. Нищо не пречи с името си, с униформата си, полицая да докаже, че този автомобил наистина е паркиран неправилно. Даже приветствам го това, ако наистина се случи и стане така, както във Франция, както казахте вие. Аз искам да ви попитам и за щата на полицията. Споменахте, че полицаи не достигат и мой опит е, че полицаи не достигат. Аз съм работил с мои. Не достигат пътни полицаи. И ще ви кажа защо. Защото ако преди беше по-малко натоварено в София, сега е много по-натоварено в София, като пътникопоток и като движение. Най-големият проблем в момента за дежурната част в пътна полиция са многото пътно-транспортни произшествия и малкият състав, който излиза на работа. Давам ви пример. През деня излизат около 15 екипа. 10, 15 до 20, максимум 20 екипа на работа на територията на София, на територията на 9 районни полицейски управления. Нощно време излизат 10-12. От тези 10-12 екипа, които излизат на работа нощно време, една голяма част от тях излизат и веднага почват да описват пътно-транспортни произшествия. Пътно-транспортните произшествия на територията на София са порядъка от 30 до 100 всеки ден. Само това могат да правят и да те през цялото време, тези 5-6 екипа, обслужват пътно-транспортни произшествия. От едното място на другото място на третото място. Отива, описва произшествието, наказва виновния водач, издава протоколи за пътно-транспортно произшествие и оттам събира багажа и тръгва на другото произшествие. Колко автомобила остават за пътен контрол? 2-3-4 максимум. На територията на цяла София можете ли да си оправите 4 автомобила за пътен контрол? По принцип, ние в Техническия университет разработваме системи за това, примерно приложение, което се качва в телефона. И хора, които са рискови водачи, един път са заловени, това приложение непрекъснато е свързано с GPRS, който те си плащат 3 лева месечно и казва дали си нарушили, къде, с колко, скоростта, примерно, дали си изпреварили неправилно и така нататък. Е, това нещо може да се въведе, както има наказателни гривни, може да се въведат и такива наказателни приложения, с които да облегчим. Примерно в участък, където е 30 км ограничението, ако кара с 50, веднага това сигнализира. Това, което казахте преди малко за изкуствения интелект, на това развитие на самия изкуствен интелект, знаете ли колко много хубави програми могат да се вкарат в системите на МВР, в патрулните автомобили на МВР? И полицая, както американския полицай, както ги даваме, гледаме по филмите, само прекарва през него или подава данните и всичко му излиза на
на екран. Абсолютно всичко. Дали това... е нарушител, колко нарушения има, колко глоби има, къде е паркиран неправилно, какво е направил, всичко това се вкарва в системата. Абсолютно. И полицая веднага може за секунди да разбере дали е криминално проявен, дали е употребявал наркотици, дали е залавен с притежание на наркотици, дали е наркоман или нещо друго, дали е употребявал алкохол. Всичко това може да го изпише само за няколко секунди. Аз това се занимавам дълго време. Такива проекти в момента водя. Приложение на изкуствен интелект за превенция на престъпността. Той даже и за превенция това нещо, защото ако тръгнат с автомобили от различни места към обща емисия, криминални лица, то това ги засича ли. Другото нещо, ако тръгне с резервен автомобил, или ако си остави телефона и излезе с резервен телефон, това също тига. Но това наистина е едно приложение, би трябвало наистина да има по-добре. Приложението са много, това са много хубави приложения, има... които могат да бъдат и да влезат в нашата система на МВР и да се... Все пак за вашата система да поговорим. Абе, на времето имаше едни скандали за едни записи, бяха изчезнали с нарушения от серверите на МВР. Извинявайте, че ви питам, може ли? Ще ви отговоря на този въпрос, но искам само да ви кажа нещо. Ние в София пак имаме 3-4 автомобила, които работят на пътя, което е много малко. Трябва да са поне най-малко 15. А знаете ли полицията как е? Един автомобил на пътната полиция, с един полицай катаджия, с един от охранителна полиция, обикалят само един автомобил цяла вечер и те обслужват територията, примерно на община не много голяма. И знаете ли къде ходят? Ходят по семейни скандали. Полицая, пътния полицай се занимава с описване на семейни скандали. Защото няма достатъчно полиция охранителна, която да се оправи с тези неща и пътния полицай го ползват като охранителен полицай. И има ли пътен контрол тогава? Никъде го няма този пътен контрол. Няма го, защото не достигат хората. Драстично се намалиха полицаите на пътя, увеличи се малко повече администрацията и оттам дойде проблема с малкото бройки. Аз съм се направил труда да направя на равносметка. Ние сме външна граница на Европейския съюз. Сравнено с Гърция и с Малта и с Турция, ние имаме най-малко полицай на глава от населението. Не говоря за големите развити държави, там където и законите и всичко. Значи Румъния има под нас, Франция има, Финландия има. Но аз говоря за Гърция, която е външна граница на Европейския съюз. Говоря за Малта, говоря за България. За тези три държави говоря. Ние сме спрямо тях, сме много по-малко. С около 100. Те, ако имат по 500 на 100 хиляди, ние имаме 400 на 100 хиляди. Направил съм го това проучване и видях, че наистина е така. Ние като външна граница имаме по-малко полицейски. Аз видях, че ние сме точно по средата в Европейския съюз. Били сме водещи, но преди време сме били водещи. Сега сме точно по средата. Доста съкръщени. И в края на краищата другаде със същото количество хора. Ефективността е по-висока, но там политиците не се месят. Аз погледнах комисията по пътна безопасност. Не съм сексист, имам дъщеря. 8 дами. 7 дами и един мъж. От 8 души. Другото нещо е, погледнах тези, които са на водещи места. Очаквах да видя пътни инженери. Очаквах да видя автомобилни инженери, защото очаквах да видя инженери с квалификация, допълнителна или полицай. Аз видях политолози, видях завършили УНСС и Великотърновски университет, филологически специалности, икономически. Че основното нещо, което е на пътната безопасност, това е физика. Мощност, момент, сила, сцепление, центробежна скорост. Всичкото това трябва да се знае и човек да го... Да ви кажа ли на времето това, което го коментирате вие, аз съм го изпитал на гърба си. На времето, за да мога да стана пътен полицай, говоря 88-9 година, трябваше да имам завършено двигатели с вътрешно горение. За да разбирам от техника, от автомобили. Аз бях завършил ти химическия техникум в Димитровград и се наложи да запиша още едно средно образование, да завърша техникума по механизация и автоматизация на селското стопанство в Хасково, за да могат да ме направят редови пътен полицай на пътя. Редови пътен полицай си искат двигатели с вътрешно горена. Двигатели с вътрешно горена и задължително да имаш професионална книжка. Иначе не се ставаше тогава пътен полицай или катаджия. На времето му казваха катаджия. Без двигатели с вътрешно горена, кадровика каза не, докато не изкараш диплома за завършено образование. Двигатели с вътрешно горе, не можем да те приемем на работа в КАТ. Сега няма такова нещо. Сега такова нещо няма. Така е. Сега има множество университети, които бълват различни дипломи, които на места тези дипломи нямат покритието от знания или пък знанията, нали, не вършат никаква работа в сферата на пътната безопасност и редица. Имали сме и куриозни случаи. Той става полицай, а няма книжка за водач, за шофьор. А е полицай.
и работи в екип с друг полицай. Е, това го взехте от филма Такси. Не, не съм го взел от филма Такси. Аз ти казвам, че сме имали такива случаи. Значи не можеш да станеш пътен полицай, без да нямаш категория А за управление на мотоциклети. Да, аз пак ви попитах нещо и да не кажат зрителите, че въпросът така е неглижиран. Да, за клиповете. За клиповете, да. Имаше някакви клипове там, които някои бяха изтрити, някои им търсеше наказания на тези хора. Какво се случи с тях? Когато се върнах пак начало на пътната полиция, имаше една проверка от Главна дирекция национална полиция, отдел пътна полиция, които влезнаха на проверка и в главната дирекция, и при нас на територията на столичния КАТ, и констатираха, в главната дирекция има едно много голямо сериозно звено, сектор, ЕЦОН се казва, един център за обработка на нарушенията. Там откриха драстични нарушения. Над 1000 клипа в рамките само на една година ги нямаше. Просто са изписани като негодни, а те са си истински клипове. Най-вероятно. И се оказа, че от проверката, която беше, се оказа, че има нарушение, много сериозно нарушение от страна на тези, които обработват нарушенията, и има ощетяване на държавата с хиляди, стотици хиляди левове. Както имаше при нас ощетяване на държавата с неправилно регистрирани автомобили в техническия пункт на КАТ. От товарни ги правиха специални и един такъв собственик на такъв автомобил икономисва между 3 и 4 хиляди лева за един такъв автомобил. Това бяха над 200 автомобила. По 3 хиляди лева, след 600 хиляди лева. Ето, новия финансов министър, човека търси откъде да хванеме, да запълниме бюджета, за да има за всички, за пенсионери, и за работници, и за полицаи. И какво се оказа? Хората, които направиха проверката, вече не са на тези места, а са на много по-ниски, ги свалиха надолу. Тези, които бяха проверявани и които трябваше да бъдат уволнени, пък са на по-високи места. И това стана всичко по времето, когато министър беше господин Демерджиев. Всичко се прекрати, проверките спряха, проверяващите бяха набутани във ъгъла на много ниски позиции, а тези, които бяха проверените, които трябваше да се уволнят, се качиха на много сериозни позиции нагоре в йерархията на МВР. Това според вас какво е? Еми, все пак, да кажа, че... В момента, в който аз излезнах от КАТ, пътна полиция, тези, които ги проверях, трябваше да ги уволнят, те ги върнаха пак на работа. Пак си работят на същите места. Другата е корупция, корупция не че зиват, че развалят системата, но другото, което искам да кажа е, познавайки академията на МВР, там и на два факултета, полиция и пожарна, акт на пожарникар не подлежи на обжалване. Точно така. А когато полицай проверява полицай, този акт, това е най-важното нещо, проверка на проверяващите, което се е случило тогава. И точно тази проверка на проверяващите има отрицателни последици. Вместо положителни. За съжаление, този, който ги е намерил тези нарушения, би трябвало да го поощрят, даже да го наградят за това, че наистина се е направил труда и е разровил да види, че някъде системата нещо куца или че нещо не е както трябва. И че тези хора са срам за нашата полиция, те и трябва да не са там. Защото те са извършвали нарушение, най-вероятно са вземали и да пари. Бъдат осъдени, тройно или петорно. Ами ние в хода на тая проверка констатирахме, че един голям бивш началник на КАТ на цяла България караше с фалшиво медицинско и с фалшива книжка. Какво правим? Нали? Това означава, когато полицай нарушава закон, означава, че овчарското куче е вълк, който яде стадото. Това е най-страшното. За съжаление нещо. Е така. Това означава, че имунната система е болна от автоимунна недостатъчност. Надявам се сега новото правителство и новия министър, той е сериозен човек, доста сериозен човек, да вземат спешни мерки и тези неща да бъдат изчистени. Не може такива хора да работят и да петнят името на полицията. И ние да, се надяваме, че тези хора ще направят нещо хубаво. И ако това нещо е на върха, какво да искаме ние от редовите полицаи? Какво да искаме тези, които са под него? Какво да искаме от редовите полицаи? Представете си, че този човек е на върха и той е помогнал на някой в ниското и му е свършил някаква работа, му е скъсал нещо и му е направил нещо за някакви пари, евентуално нещо друго. Как ще го гледаш ти? Аз като слезна, ти си мой подчинен, аз ще слезна да гледам в очите, че ти си ми свършил нещо и аз съм ти дал пари за това. Шведския крал беше глобен, защото да си препаркира колата на един паркинг, не си беше сложил колан. И това беше факт. Никой не наказа полицая, който го е глобил. Просто той управлявал пътно превозно средство без колан. На един и същи паркинг да си премести колата на по-хубаво място. Знаете, къде е проблема големия? Проблема голем е, че ние като аз съм вече бивш полицай и мога да кажа като полицай, ние трябва да сме пример за обществото. Не може аз да глобявам вас за това, че не сте служили колана, аз да управлявам служебния автомобил без да съм служил. Няма бивш полицай, според мен, комисар Тенев. Няма бивш полицай, да, прав сте. Особено в България. Но искам само да ви кажа, че ако сте забелязали в развитите държави, Америка, Франция, Германия, началници на полиция са хора с опит.
дългогодишен опит в системата. И, тези, и те ги държат не за друго, държат ги за акъл, да им дават акъл какво да правят. Какво се случва при нас? Не може да си на 3-4 години или 5 години службата да правят началник на едно голямо звено и те да управляваш. Ти нямаш достатъчни опит. Ти казарма не си корал, какво ще управляваш. Както казваме, едно време, както казваме, то излезеш от казармата съвсем друго. Нали? Така е. А сега изклизаш от училището, правят инспектор, са 3 или 4 години, опа, началник на районно полицейско управление. Ма чакам, ти още не знаеш системата как действа. Ти не знаеш структурите в районното управление, не знаеш колко групи са, колко сектори са, кой с какво се занимава и ти да си там, да си началник да управляваш. Ма той е млад, той ще се справи. Не е така. В момента в системата на МВР има недостиг на хора с опит. Няма ги тези хора. Просто така направиха последните няколко месеца, една година, че такива хора да ги няма или да ги набутат някъде в дъното. На нас са ни нужни тези професионалисти, които работят честно и почтено, които се заработят заплата и искат наистина да спят спокоен. А не такива, които са корумпирани. Другото унищожиха и образованието, и това унищожено образование има много. А пък за образованието да не говорим. Паралелни университети на да. МВР академията, където даже и преподавателите от академията преподават там, но за разлика от академията в тези по-далечни от София университети, се завършва много по-лесно. Може да се вземат по 5 изпита за един уикенд или по 6. Аз ще ви кажа и за материалната база. Направихме си труда по времето на по-предишния кабинет да ходим по държавни институции, защото полицаите, нашите полицаи, пътната полиция, липсват и автомобили, нямат материална база. Направихме си труда, изкарахме около 10, 15, 20 автомобила, вземахме от държавни институции, да ги сложим, както направихме с групата, която снима в КАТ. Те нямаха, имаха и стари опели, които са от 25 годишни. Изобщо не работиха. Подменихме изцяло опели и им вземе. Volkswagen, BMW-та, Mazda, всичко останало, което е било на разположение на държавни институции, но 100 години по-добре, отколкото опелите. Ами ние тези автомобили, които ги дадахме в пътната полиция, след като излезнахме, някой на много по-високо ниво реши да ги взема оттам, тъй като са дарени, и да ги премества в една структура, в друга структура, в трета структура, и тези автомобили ги изтеглиха от пътната полиция и ги дадоха на други места. Въпреки че какви други места да дарителя е казал излишно да се ползва от пътната полиция. Ми, например, Смолен, например, Пловдив, например, някъде другаде, там, където са решили да ги преместят. Без значение, че ние сме си направили труда да опаковаме пътната полиция в София, за да може да излезат на работа. Сега знаете ли какво става? Колегите от нощния наряд чакат да се върнат колегите от дневния, за да им вземат автомобилите, да се качат и пак да карат, защото нямат автомобили, с които да излезнат на работа. Това нормално ли е според вас? Не е нормално това нещо. Не е нормално. И нека зрителите да видят какви са проблемите на полицията, защото се получава едно напрежение между водачи и полицаи. Да разберат и, че самите полицаи... А да не говорим за лошото униформно облекло, да не говорим за износените жилетки, да не говорим за шапки, да не говорим за оборудване. И средата, която... И средата, в която... Да не ми говорят, че нямат стоп палки, нямат електрошокови палки, нямат бронежилетки и какво ли не още. Те първа сега новото правителство вече ще отделя средства хората, ще гледат да ни оборудват по някакъв начин да имаме. Не можем да излезем и ние да правим заградително мероприятие, автомобила да нямаш бронежилетки. И как става тази работа? Нали, тоя полицай, като излезе на пътя, и той е... Винаги ще огромно. Вижте случая с колегите от Бургас, нали? Да, Бълдига, точно, пусти лека им пръст. Не можеш ти с този малък автомобил да спреш 30-тонен автобус и да не му може. Препречиш пътя. Но се оказа, че може. Колегите загинаха и хората ги забравиха, за съжаление. Да. А те си изпълняха своя служебен дълг. Така. Значи полицаите са войниците в мирно време. Точно, те дават жертви. За това говорим. Да, а всъщност и това, което аз усещам, че несправедливо, не трябва да се бъркам, ще го кажа. Полицаите за една и съща длъжност получават по-малко от армията. А войната... Аз тях... зато направих паралел за работните заплати. Нали? Защото тя е болна тема. Но не може гръцкия полицай, сме една държава, ни дели 200 км ни държат, годишната му заплата да е 17 000 евро, а нашата годишна заплата, значи, а нашия полицай да е 7 000 евро. То на всички е така, господин Тенев. Три пъти повече. Това и при нас на професорите е така, и на лекарите е така. Значи Гърция щеше да... Ма ние сме много хубава държава. Байкал Дукакис за няколко хиляди гласа ще да стане президент. Ние сме много хубава държава. Ние можем да станем... По-добре в Швейцария можем да станем.
Нашата държава е много хубава, имаме море, имаме всичко, имаме хубави планини. Може да стане, имаме, може да стане, обаче има лошо управление. А това управление е зависимо, натискат ни за зависимостите и в края на краищата те си изпълняват проектите за зависимостите, останалото си правят каквото искат тези проекти. А ние обикновените хора искаме да живеем в спокойна държава, да не плачат майките за убитите си деца по пътищата, защото при нас е една малка война. Всяка година между 400 и 500 човека се загиват и така. Добре, просто. Да изпитам още нещо, че сте тук. Симеонско шосе построиха блокове и покрай тези блокове направиха паркоместа, които са перпендикулярно на Симеонско шосе. Ако тези паркоместа са 30 или 40, вероятността там е на всеки 3-4 минути да излиза автомобил. Да, назад и напред. Няма ли кат тези паркинги узаконени ли са от ката или не? Това е работа на ръководството на пътна полиция да изпрати. Има група, която е организация контрол на пътното, организация движението, специална група, която може да отиде на място при подаден сигнал и да види как стоят нещата, да изкара документалната част. Имаме случаи, може би някой дори не е минал и през кат, за да се разпише и да се направи някакъв незаконен паркинг. Няма да е лошо хората да сигнализират, за да може колегите, ръководството на кат да праща веднага тези колеги инспекторите на място и да проверят как стоят нещата. Но вие сте прав. Не може перпендикулярно да излезеш на пътното платно. То си е живо самоубийство. И ако кара някой другиран по-бързо, както беше този Семерджиев в прословутия на Черни връзка с 150-160 км, смятай, че сте загинали, грубо казано. Много благодаря за този коментар. А ние продължаваме в третата част с актуалната тема, която ще бъде на Георги Линчев Попов, но това само след малко.